По празниците, уважаеми зрители, се случват чудеса. Да. Ето, едно чудо се случи тук в нашото студио. Да, това чудо се случи, между другото, започна преди една година. Добре, За една едно година чудо, което се случи преди една година, бързо. в момента гостува в нашото студио. Нашето диванче има честта на него да е приседнала Гери Никол. Здравейте. Много ми е приятно да се видим. Ние с теб се запознахме преди около точно година. Да. Ти ми гостува в Нова телевизия. Очакваше ли толкова главозамайващо да се развият за теб нещата с първото ти парче, да не говорим за второто? Не съм очаквала. Ако трябва да бъда честна, наистина не съм очаквала. Много силно съм вярвала, че искам да успея и в крайния резултат мисля, че е доста добър. А мислиш ли, че това позитивно мислене, всъщност, мислиш ли, че това позитивно мислене, виж какъв въпрос е, просто аз съм невероятен, че помага и насочва нещата в желаната от тебе посока именно? Да, определено. Аз съм много позитивен човек и даже да има някакви негативни ситуации от време на време, гледам всичко да е позитивно около мен и да се справям с нещата, защото една усмивка винаги помага. В този смисъл, какви са позитивите и какви са негативите от това да си топ звезда в България на 17 годишна? Честно да ти кажа, виждам само позитиви. Негативно гледам въобще да не поглеждам от тази страна на нещата. Всичко за мен е позитивно, а ако има негативно, се справям. Добре. Можеш ли да излезеш сама с приятелки някъде? На спокойствие. На практика мога да изляза. Малко ми е трудно и малко ми е неловко от време на време, защото така постоянно някакви погледи, но не се оплаквам, защото в крайна сметка това е тежкото нещо, което съм поела за славата и смятам, че това е нещото. Знаеш, че името ти ще се спряга и какво ли не ще присъства в медиите по твоя адрес, така не, че готова си за всичко добро и всичко лошо. Готова съм напълно. Сега обаче, момиче като мен, аз забравих да си обявя песента, защото си въодушевих толкова много. Енергия вече. Вижте момиче като мен на Гери Никол за пореден път, защото за последните няколко дена той е гледал над 3 милиона пъти това парче. Своеобразен рекорд. Абе ти си българската Адел, нещо така се получи тази работа. Не, знам, добре. Сега хората ще кажат, то пък откъде сравнява Гери Никол с Адел, ами що пък не. В смисъл, нека пък ние да си имаме едно момиче, което провокира толкова много гледания. Момиче като мен сега, за вас, уважаеми зрители, след малко ние продължаваме разговор с Гери Никол. Гери Никол. Момиче като мен няма работа с теб. Да, мерси за поканата, но деня ми е заед. Не мога като тях да бъда само трофей. Знам, че искаш да си с мене от първото ми здраве. Момиче като мен, пари като реотан. Дълго няма да те бави, утре токи си до там. Не изпускай точно днес, ти за мен ли си дошъл? Без да имаш задни мисли, обичай би ли могъл? Ти ли си това, което търсех? Ти ли си това? Къде беше Росинга? Питам те, къде беше Росинга? Ти не дей, никъде без мен. Ти не дей, ти не дей, никъде без мен. Ти не дей, къде се губи до сега? Къде си бил преди това? Къде се губи до сега? Къде си бил преди това? Момичетата с теб има много като тях с менталитет, обаче не ги видях. Да не си колекционер, да не би да съм трофей. Знам, че искаш да си с мене от първото ми здраве. Други забрави, миналото остави. Най-добрия избор в живота си направи. Не изпускай точно днес, ти за мен ли си дошъл? Без да имаш задни мисли, обичай би ли могъл? Ти ли си това, което търсех? Ти ли си това? Къде беше Росинга? Питам те, къде беше Росинга? Ти не дей, никъде без мен. Никъде не се губим до сега, особено Гери тук през последната една година. Изключително силно присъствие в българския, да го наречем, шоу-бизнес. Да, има български шоу-бизнес.
Кое ми каза? Че беше ясно какво ще се случи с нея още от първата крачка на сцената. Ето както направи само. Като тропна. Мисля, Като скръчи. Като тропна Беше скаче. Деликатно, Като, нали? аз казах като тропна скаче. Днеска въобще мога да влезе в господаря на ефира с термини. Гери, понеже забелязах визията ти и сега гледам, че някои неща тук по теб са си от клипа. Ето тези, това ли сега последния писък тук на младите? Виждате на ръчичките. Тя ли много сега не специални ти пръсни, пръстени. пък на мен ми се подиграваш на моите. Ами аз не би го нарекла последен писък, по-скоро на мен така ми харесва. Аз много не гледам да се съобразявам с писъци и така Много е нататък. важно, да, много. Просто това, което на мен ми харесва и го показвам и в клипа, и в живота. Да. Питай се сега за Различен маникюра вече. Да, за маникюр аз разбрах, че е имало някаква зловеща добра маникюристка в, Да. както казва Кришко, мръсно добра. Мръсно добра, Кришко във наистина Варна. мръсно добра е. Тя е от Варна, от моя град и слава Богу ми е близко, мога да си ходя по всяко време. Удобно ми е, поне това. Има ли хора, които летят от Белград? Примерно, Има. ли? Представяш ли? Има ли върна? Има наистина. Хора, които идват, аз ще Летят толкова да се... ти кажа доста. Те Трафик има. Обаче, между другото, тя трябва сега да ти направи отстъпка, защото като каже Гери Никол, че там си прави маникюра и всички отиват и там почват да си правят. Да, подобие на моите има. Това е много важно. Добре. Между другото, това, че първата ти песен те изстреля още в орбитата, вече колко станаха 14 милиона гледания, поставя ли ти някаква по-висока летва? За тебе, стремиш ли се да се надскачаш с всяко изминало изпълнение по Да, някакъв начин? Всяка определено. песен? Честно казано, за мен беше голям стрес преди да си пусна втората песен, защото с първата аз заявих и дигнах летвата доста нагоре. И занапред смятам да го правя, защото аз не обичам да ми е скучно. Искам да градя само нагоре и да не спирам, защото в крайна сметка аз искам да занимавам с това нещо. И искам да правя всичко по възможно най-добрия начин. А мислила ли си, примерно, в следващото парче, поне и сега, тук нали, коментират визии и какво ли не, примерно в следващото парче да си в строг костюм, с едни очила и да пееш балада? Да, нещо наистина тотално различно от това, по което са виждали хората до сега. Обичам да пея балади. В момента обаче не съм в такова настроение. В момента съм бам, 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 да режа, да Бабата брача е 17 години, за какво настроение? Сега аз, може би, защото моята възраст вече след 35 години човек нали оляга по един начин. Идеален си. Имаш време. Добре. Благодаря, щом 17 години ще обича как са видяли, значи чак. Не е загубена каузата. Като каза визии, Да. сменяш доста визии в клипа. Има ли някой, с който ги коментираш? Да, коментирам ги с моята майка. Тя доста разбира от мода. И с моя стилист Добромир Киряков. Обсъждаме заедно нещата, но конкретно по клиповете съобразяваме с прямо сцените, които са сетовете. Нали, не е просто като да сложа едни гащи или една рокля и да изляза, нали? Всичко си е съчетано с нещата от клипа. Добре, ти самата как се чувстваш в тия визии, защото са доста секси и провокативни? Доста добре се чувствам, защото едно е нещо, което съм в клипа, едно е нещо, което съм тук и в реалния живот. Нали? Хората малко бъркат двете неща, не могат да ги разграничават правилно. Едно е да си артист на екран, друго е да си човек в реалния живот. Нали? Той мисля, че колко беше казал Костадин Кръстев, който е фотограф Да. на клипа, който виждаме, че гледаш го едно такова и изведнъж като почнем да снимаме и става съвсем друго. Така е, аз се променям. Още когато стъпа даже на сцената, нещо откача в мен и ставам Емоция, супер. такава Да, вътрешна емоция, и обаче аз това си го адреналин. нося, аз не се правя. Той е вътре в мен и просто излиза пред хората и излиза на правилното място, слава Богу. Там, където трябва да бъде. Ти каква зодия беше, между другото, някаква гореща? Лъв. ето, Значи то просто няма обяснява как. всичко, да. Да. Ние сме стрелците, че те разбираме. И аз съм твърде стрелец, горещо. моят асцендент е стрелец. Ага, Огън с огън. Да. Да, се разбрахме отдавна. Да. Той си е нашето момиче. Добре, с кой така изпълнител би искал да работиш български? Ти работи вече с един от най-големите, деца вика. Аз в Мислила ли момента си? гледам да се фокусирам върху соловата ми кариера. Не съм мислила за някакви Да. колаборации, но с времето ще покаже според мен всичко. Кой което ти харесва предстои. така иначе? Смисъл, с кого би работила от българите? После ще питам за световния. Добре, кажи по-лесно световния шоу-бизнес, като изключим Бейонсе, По-добре, това е да. ясно. Другите не се обидят, но ако вкараме някой, примерно с Дрейк, би ли направил дует? Достатъчно добър ли е за тебе? Достатъчно добре бих направила неговия танц, който е в последната песен. Да, много добре бих се включила. Иначе, любимата ми певица на мен е Риана. С нея може да измислим нещо. Аз се чух с нея един по телефон, между другото, но сега да не разказвам в ефир. Да, не е лошо.
Тя малко високо ще ми дойде, значи, честно казвам. Малко ме дразни това, че Ще по-високо махаме от мене. топчета, ние с теб Да. кецове и тя така, че или босички, ако искаш по асфалта. Аз мога да танцувам в клипа. Добре, идеално. Но това е друга тема. Сега, мислиш ли обаче, аз се чудя, третото парче да е на английски, защото все пак трябва да видят и в чужбина. Много е важно да се пее на английски, според мен. Изключително е важно и мисля, обмислям го и мисля, че вече съм го обмислила до така степен, че ще се състои. И следващите ми проекти, както и на български, така и на английски, мисля да почвам да работя в тази насока, защото не искам да се спирам само с едно нещо, пък и на английски много хора могат да ме разберат доста повече, отколкото на български. Точно, да, всъщност песната ти става универсално достъпна. Пък Така ти е. вече деца вика тук на този пазар си постигнала почти всичко с две песни, общо взето фана Има и още трепа. какво. Има още какво да се показва и да се доказва и... Да, разбира се. В смисъл, наистина, ти си млад изпълнител. Аз това Да. не го казвам съвсем на шега. Имам, сериозно го мисля така или иначе, но наистина хубаво да има парче на английски. Да, определено. А има ли някакъв така специален подарък за теб от някой фен? Нещо, което да ти е донесло така малко по-голяма радост? Много интересен въпрос. Феновете ми, тези, които ме познават най-добре, знаят, че аз имам страст към сладкото. Обожавам шоколадови неща. И пред вкъщи редовно има някакви шоколадови торти. Ужас. Които- Бе, не ти личи много. Кой ги Ама е? да ти кажа, не дей сега по тази пола, нали съм се закрила. Но много обичам шоколадови неща и пред нас има много торти, шоколадови изкушения, които не мога да изям сама, естествено. Събираме се. Дружина, голяма. След отидете да танцувате, тия приятели ти после ги разбирам. изгорили. Да, едно участие готово е. Добре, имаш ли реален Фейсбук изобщо? Защото Да. вече толкова много последователи, то всичко се случва. Отговаряш ли си сама, примерно, на всички съобщения или вече някой се грижи за това, нали знаеш? Защото те като ти пратят 2-3 хиляди човека, примерно. Да, имам два Фейсбук профила, една лична страница и официална страница. Отговарям. Аз лично на абсолютно всички се опитвам. Дори на хейта, защото... Ами те хейтерите, да ти кажа, не ми пишат на лично съобщение. те- Да. И всички хора могат да се свържат с мен чрез Фейсбук. Аз гледам да отговарям на всички по възможност, но ми е малко трудно, но се опитвам. Сигурно е трудно, да, той нямаш време, пък и наистина толкова много хора. Да, бе, как намираш време за училище изобщо? Ами намирам, значи, сега тук доста участия ми се събраха напоследък и с колата от участието веднага към Варна, изпита и след това пак на участие. Съвместявам ги нещата, защото съм много силен характер и съм упорита. Харесва ли ти този начин на живот? Би ли издържала? Защото все пак за напред ще имаш още повече участия. И това Харесва е ми. ясно. Много ми харесва, защото постоянно става нещо, различни хора. Той сега ти е момент да ходиш по дискотеки, така иначе вече ти Бързо ще ми омръсне, може би. работа с удоволствието. Ами не, аз познавам хора, на които не им е омръзнало и продължава да им е кеф, но то това е не е като... работата и си е удоволствие. Всъщност всеки човек трябва да не е работи работа. това, което му харесва. Така е. Теб не ти ли харесва да си водещ? Да, разбира се. Разбира се. Само личи. На цялата подготовка. Зависи кой ми гостува, нали? Когато е Гери Никол, вече работата става тогава сериозна. вече. Добре. А каква музика слушаш вкъщи? Така. Слушам всичко ново, което излиза. Риана разбрахме със Риана, сигурност. да. Hotline Blink И разбрахме се с движенията ги учиме. По-парен би всичко ново, което излиза на пазара. Се интересувам, гледам какво правят колегите. Да, какво ще кажеш за колежката Адел, между другото, голям хит направи тотален, толкова време нямаше, изведнъж гръмна. И тя. Ами за мен това е достойно за адмирация, защото толкова време да не си се появява на екрани, изведнъж като стъпиш и пак всички да говорят за теб, това е най-великото нещо, което можеш да направиш. Така си. Какво обича да прави Гери Никол, като има малко свободно време, освен да яде шоколад? И да учи уроци, остава ли друго време? Защо така погледна? Обича да си прави маникюра. Да, обичам, но най-много обичам, може би, заедно с сладкото, естествено, да се обадя на най-близките ми хора и да ги поканя вкъщи. Защото вкъщи ми е най-хубаво и с най-близките ми хора и всичко се получава перфектно. Като се видите, не сте така в таблетите, нали всички? Аз съм много против това, само да видя, че някой седи в телефона, ставам и направо ги хвърлям, не искам да има никаква техника около нас. Верно, Да, нищо. защото реал комуникацията е най-важна за мен и не трябва да се забиваме в таблетите.
Само в... Аз работя с него, мила. На нас това ни е роля, защото, нали, виж, аз съм от старото поколение с папката написано, с листите, Но, пък младото поколение, виж, с таблетите, но ти си много прави, това много хубаво послание от тебе към всички, че не трябва живота ни да... Отстат на 17 годишно дете, за мен си дете, извинявай. Да, аз също се възприемам като дете. Да, 17 годишно дете да ти каже, аз съм против техниката и технологиите, тя не е, докато че е има против, комуникация между хората, това направи. Ево. Да, радвам се, че го оценявам. Ма разбира се, много мръсно го оценя. Аз се питам да съм модерен, да говоря модерно. Big up for everybody, man! Добре, сега Елхата тук наближава Коледа, по Коледа, както как ме случват чудеса. Какво искаш да ти се случи следващата година? Живот и здраве, 2016-та? Искам да ми се случва това, което заслужавам. За всичкото нещо, което съм се трудила през годините, както с тези две парчета в момента всичко се случи така, както исках, се надявам да работя, да имам хъс и да осъществявам плановете си. Защото това е най-важното и да съм с близките ми хора. Това също е най-важно за мен. Като каза близките хора, с тях ще бъдеш празниците във Варна или ще пътувате на някъде? Знам, че понякога обичаш такива горещи дестинации далечни. Ще има горещи дестинации тази година, но отново ще бъда с моето семейство, да, по Добре. празниците. Гери, много ти благодарим. Аз благодаря. Ще следим с нетърпение твоята кариера, която продължава да се развива главоломно, както се вижда. Аз чакам песен на английски. И няма да забравиш за клипа, че ще танцуваш в него, нали? Не го карай да танцува, моля. Дано да не надебеля Ще толкова останеш много до с тогава. Ще мога да влезе. Защото аз се опитах вчера да бъда... Говорихме за хип-хоп на Грай, Текилата ни беше на гости. Вкарах тук някаква слега визия, ама тя каза, че въобще не ме харесвала така. Ако искаш, покажи снимката. Бях с една да видим шапка. снимката, може С ли да една видим? шапка. Сега ще се опитам да я намеря, хората просто вчера защото е видяха. доста така- Специален магазин отидох и пак не ми се получиха нещата. Бях с кецове, с извадени езици, с една бяла шапка, с голяма такова. Ето, да, виж. Снимки има. Чакай, Ето, няколко. примерно тази. Човек, може да познаеш? направо в клипа идваш, бе. Ма аз ти казвам. Това е сделка. Имаме ли сделка? Това е, значи си канят някакви хора, басираме се. Окей. Значи, ако не си изпълниш това, един шоколад Аз огромен. изпълня- Те деца по един Значи метър. пред двата случая ще ми дадеш шоколад. Изпълнено, Добре. не изпълнено, ще го изпълня. Добре, значи аз съм участвал в клип на Полигиона, хонорар ми беше $1. Само мога да ти $1. кажа, Ние с теб ще се разберем, а не в Значи в ефирно твоя време. клип безплатно, иначе не. Вижте колко съм свегър. Тук, гледай. Тук е. Това съм аз. Страхотен, просто- Моля, познаеш, че съм аз. Чао да видим какви снимки показваме тук. Само да видим. Значи, направили сме сделка, уважаеми зрители. Ако Гери се изметне, никога да не ядеш шоколад до края на живота си. Не, това не ще трябва да бъде. се Не, случва. това ще бъде. Внимай. Тя с това е толкова щастлива, виж, защото яде шоколад. Хубави празници, мило момиче, си жива и здрава. Не обръщай внимание на всички глупости, които се пишат за теб. Стискаме палци да направиш песен на английски, поне 500 милиона гледания в YouTube. И така сме живи и здрави, Дай както Боже, казва да. един друг наш приятел от Габро на Три реки, Варна също и така. Чао!